след толкова хвърляне на бухалките, беше логично това да е най-ниската оценка в този финал до момента. Първа е Алина Кабаева, втора Симона Пейчева. Трета все още е Елизабет Пейсила. Подозирам обаче, че нещата ще се променят, след като това момиче, Зарина Гизикова, приключи изпълнението. Че ли бухалките днес? Проблема вчера така беше с топката, масови изпускания на топката. Днес бухалките са големия проблем. Много от гимнастичките, може би наистина финална състезанието, последен уред. Много бързо вървеше това състезание. 27,400 за Анна Бесонова. Оценка, която е по-висока от тази на Симона Пейчева и тя я изпреварва в класирането на бухалки. Бесонова става втора, а Пейчева е трета. Още една състезателка има до края на надпреварата. С бухалки до края и на състезанието за Гран-при. Това е Динара Гиматова от Азербайджан. Също една от възпитаничките на Ирина Винер, която този сезон се състезаваше за Русия. Но вероятно заради така вече нарасналата конкуренция след завръщането на Кабаева и Чащина, Винер не иска да лишава Гиматова от участие.